И здравейте всички в Box 7, аз съм Николай и това е вече клип откъде да си свалите, откъде да си стеглите и как да инсталирате GTA San Andreas. И то оригиналната версия, представете си. Да, играта, да, доста големичка е по размер, така че, да. Но все пак ще ви покажа как се инсталира. Значи първата работа, която правите е да изтеглите, разбира се. Тя е ходило. Да, така се казва версията. Изтегляте от тука. Да. И, и чакате да се изтегли и след това инсталирате по един много прост начин. Първо влизате в Demon Tools. Аз вече съм и изтеглил играта. Аз по-долу ви дам линк към да си я стеглите, разбира, за да я стеглите. Да. Долу е линка, да влезете направо да я изтеглите и да ми следвате инструкциите. И да играете. Аз също така и от утре май ще почна да я правя поредицата. Да. Играта е много голяма, но... Да, има много мисии все пак. Доста са. 100 мисии са. Но ще направим поредица. Значи първата работа влизате в Demon Tools. Влизате тука, долу от GTA San Andreas Ходо, Grand Theft Auto. И това го маунтвате. Влизате вътре. И влизате в Setup. Английски. Аз не го предпочитам, защото повече го знам, отколкото другите езици. Натискате Next. Next. И другата отметка. Next. Давате напред. Това така си го оставяйте. Предполагам. Чакайте да видя. Programs. Да, това така... Да, това така си го оставите и тук избирате папка. Чакай да видим сега. Да, аз предпочитам да си избера моята папка, така че... Но е без значение. Натискате Yes. Това много мраза. На всеки компютър така излиза. Само това да кажа, че на всеки компютър. Да, Rocket Games. Айде бе. Добре. Сега като изберете папката. Тук избирате дали да ви седи на десктоп. Да. Аз предпочитам да. Yes и чакате инсталацията. Да. Чакайте това се зареди до тук. И се приключва. Да, приключваме. Еми добре, аз... да. Та не ми се тръжка. Да, чакайте се заради до край и тогава вече ви е готово. Горе-долу. Но има още едно нещо, не е само това. Трябва да сложите крака след инсталацията, иначе не мога да тръгне играта. Да. Еми аз се върна, когато това цялото ми се зареди до тук, до край. То иначе няма повече отметки и така нататък.
и такива неща. Няма повече такива. И тогава се върна май. Да. Се върна като това ми се заради, то няма повече отметки. И да. И здравейте, както виждах, върнах се. Играта ми се зареди вече. Така. След зареждането ще ви покажа ето това. The Instant Shield Wizard, еди какво си там. И натискате Finish, просто и ви се маха. Добре, това вече не ни трябва. Сега, това не е всичко. Не можете да пуснете играта ето така само. Първо трябва да влезете в Ходулум, след това нещо. И да сложите ето крак. Значи влизате в Ходулум, същото CD. И влизате там, където вече сте инсталирали играта. Ето тук. Това нещо. Местите го ето така. Натискате Yes. И тогава играта ви е готова. Ето и тук го има. Еми добре, това беше от мен. Надявам се да съм ви помогнал. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се. От днеска или от утре пак ще почна да правя поредица. И то на GTA San Andreas. Надявам се да съм ви помогнал. Забавлявайте се на нея и приятна игра и чао!